Ще седна, но искам да си държите ръцете горе. Господин Трифонов, да? Вие по сценарий сега в този момент какво правите по принцип? Какво казвате? Обзор ли или какво гости имате? Краткият ни обзор, това е краткия новини. Това казвате някакви новини кратки? Да. Коя е първата новина? Вие давайте. Аз да си измисля? Не, кажете, да. Сега, уважаеми зрители, краткият обзор на новините е посветен изцяло на Свети Валентин. Искам да започна оптимистично с една романтична изповед до мъжкото списание "Пенис и приятели". Може да поискаш фонче от Кристиян. Не, аз нямам нужда от фон. Да. Мило списание. Гледа ми се филм с Анджелина Джоли, ма не знам дали ще иска да дойде с мен в киното. Добре, връчи си тая ръка така. Продължаваме с господин Трифонов. С един съвет, публикуван в женското списание "Жената днес не се трае". Светът е на тема как да спечелите... Съветът е на тема как да спечелите мъж в 10 стъпки. Първата стъпка, свалете си дрехите и после направете 9 стъпки към него. Искам почивка. Няма почивка. Това да не е по концерт по желание, бе. Не мога, виж, се изпотих вече. Не мога да се. Давай следващата новина. Една предпремиерна новина. Браво, това го прочете. Много хубаво. Боже, казва някой. Да. Колко нюанса на сивото има на този свят, Боже. Каза Моканина, когато му се скапа декодера на телевизора. Давай. Аз ли съм? Да, бе. Ми омръзна ми да си ги измислям. Няма омръзна ми. Не мога да измислям постоянно. Няма значение. Работиш в телевизия. Трябва да си готов. Как? Аз съм таксиметр шофьор. Как ще работя в телевизия? Въобще не съм подготвен за нещо. Давай. Нямам време. Нямаш време за какво? Добре, ще прочита, ако ми падне последния скетч. Ти сега се договаряш с мен ли? Защо не? Поставяш ми условия. Аз не ти поставям условия, но трябва да отида да се преоблича, защото ще ти направя нещо много смешно. Кой ти е последният скетч? Последният скетч ми е на този... Чечо го забравих. Кой ще игра? Ти не си знаеш. Ти да не мислиш, че съм го чел. Последният ми е този, бе. Как се казваше? Бай Шиле. Бай Шиле? Да. Той няма да е много смешен, така че давай сега. Кой ти? Кой? Как няма да е смешен? Шишо е по-смешен от Шиле. Аз свалям на бас. От как да спанем на бас? Ще спукам от смех, като дойда. Ще спукаш от смех. В колко часа трябва да излезна? Да се подготвя повече. Не знам, към края на предаването. Значи отивам да се... Стигам на пипат, все едно... Ще караме Свети Валентин двамата. Искам да ви кажа, че мъжката любов понякога е по-силна от женската. Да. Давай. Иначе как си? Какво правиш? Сега, добре, кажи ми нещо за себе си. Какво искаш да ти кажа за мен? Кога ще излезем на ресторант? Че да не сме гаджета, бе, ще излизаме на ресторант. Все пак сме от един отбор. Кога ще излеземе някъде да почерпиш? От кога не сме излизали? От много време. Защо? Не излизам. Излизли с нас, де. С кои вас? Аз. Следващата новина. Не, искам да ми кажеш кога ще ме заведеш на ресторант. Значи не искаш да бе. Знаеш ли колко решения трябва сега да взема? Дали в минута, дали сега да ме заведеш на ресторант или... Кажи, защо не сме излизали отдавна? Защото е такъв живота, давай. Защото не работят в ресторанта към 11 часа за това. Към 11:30. Да. Ние сме до 11:30, значи към 12 часа какви са тия ресторанти? Как ще ядем? Какво ще правим? Аз ти предлагам да си поръчаме един буркан глюкоза и си вкараме глюкоза. Така ли? Да, той е хранително. Денонощни пици дават, денонощни. Да, пица ще ядеме. Айде, ти можеш слабичък, ама аз пица. Значи хем на ресторант, па пица ще ми даш къде сте 100. Както и да е. Добре, свършваме за ресторант. Добре, що някъде не ни поканиш на екскурзия? Кои бе? Мене. Що някъде не излеземе заедно?
Чакай, аз ще наплюнча страницата и си тръгвам. Кой е казал, че трябва да си тръгваш? Имам скетч, трябва да се подготвя, който ще е много смешен към Не. 10:20. Не, следващата новина. Коя е? Дай аз да чуя една новина. Виж, сега ще ви кажа кой е голяма любов през погледа на църквата. Голяма любов е, когато чуеш в църквата думите венчават се раб Божий Анатолий и страх Божий Наталия. Та ти беше много добра. Да не дава Господ. Това е сигурно и раб Божия Менка Свирката. Ама ти си женен. Женен съм и какво от това? Да знам. Същото. Ще завърши едно решение на вечния въпрос. Кой е по-големия празник за българите? Трифон Зарезан или Свети Валентин? Нито един от двата. Най-големия български празник е петък вечер. Празнува се 3 дена. Уважаеми зрители, с вас ще се видиме след малко.